Детето ти крещи, плаче или се тръшка и усещаш как и ти си на ръба. Спокойно. Това се случва на всеки родител. Но знаеш ли, че начинът, по който ти реагираш в първите секунди, може напълно да промени ситуацията? В следващите 30 секунди ще ти покажа топ 5 прости начина да останеш спокойна, когато детето избухне. Тези техники помагат да намалиш напрежението, да избегнеш караници и да върнеш контрола над ситуацията. А последният съвет е този, който повечето родители пропускат, но той работи най-силно. Може също така да изтеглите безплатният наръчник «Баланс за заети майки», най-добрите добавки при тревожност и майчински бърнаут. Линк в описанието. Нека започнем. 1. Спри за момент и поеми дълбоко въздух. Когато детето избухне, крещи, плаче или се тръшка, първата ни реакция често е да реагираме веднага. Но точно в този момент най-важното е да спрем за секунда. Преди да кажеш каквото и да било, поеми дълбоко въздух. Вдишай бавно и издишай. Само от 2 до 3 дълбоки вдишвания могат да помогнат на тялото ти да се успокои и да намалят напрежението. Когато сме ядосани или стресирани, мозъкът ни реагира импулсивно. Но когато забавим дишането, ние даваме време на ума си да се успокои и да реагира по-разумно. И нещо много важно – децата усещат нашите емоции. Ако ти говориш спокойно и дишането ти е бавно, детето постепенно започва да се успокоява също. Затова следващия път, когато детето избухне, запомни това просто правило. Спри за момент. Поеми дълбоко въздух и тогава реагирай. Понякога 1 секунда спокойствие от родителя може да промени цялата ситуация. 2. Не приемай поведението лично. Когато детето избухне, крещи, плаче или казва неща, които ни нараняват, е много лесно да го приемем лично. Но истината е, че в повечето случаи това не е насочено срещу нас. Детските избухвания често са резултат от умора, глад, претоварване или силни емоции, с които детето още не знае как да се справи. Малките деца все още се учат да разбират и изразяват чувствата си. Когато не могат да обяснят какво им е, те го показват чрез плач, крясъци или гняв. Затова, когато детето избухне, опитай да си кажеш: това не е атака срещу мен. Детето ми просто има труден момент. Тази мисъл може да ти помогне да останеш по-спокойна и търпелива. Когато родителят реагира спокойно, той показва на детето как се управляват емоциите. Помни, детето не се опитва да ти създаде проблем. То просто се нуждае от помощ, за да се справи с чувствата си. 3. Говори с тих и спокоен тон. Когато детето избухне, естествената реакция често е да повишим тон, но това почти винаги прави ситуацията още по-напрегната. Децата силно отразяват емоциите на своите родители. Ако ние започнем да говорим по-силно или ядосано, детето обикновено реагира по същия начин. Затова опитай нещо различно. Говори с тих и спокоен тон. Дори когато детето крещи или плаче, запази гласа си бавен и мек. Това изпраща сигнал, че ситуацията е под контрол и че няма опасност. Често ще забележиш, че след няколко секунди детето започва да намалява тона си, защото усеща спокойствието ти. Спокойният тон не означава, че позволяваме всичко. Означава, че поставяме граници без излишно напрежение. Затова следващия път, когато детето се ядоса, опитай първо това. Говори тихо, бавно и спокойно. Понякога спокойният глас на родителя е най-силният инструмент за успокояване на детето. 4. Покажи разбиране към емоциите на детето. Когато детето избухне, първият ни импулс често е да кажем: спри веднага или няма за какво да плачеш. Но за детето неговите емоции са много истински и много силни. Затова една от най-ефективните стратегии е да покажем разбиране към чувствата му. Например, можеш да кажеш: виждам, че си много ядосан. Или разбирам, че това те натъжава. Това не означава, че се съгласяваш с поведението. Означава, че признаваш емоцията, която детето изпитва. Когато децата се чувстват разбрани, те се успокояват много по-бързо. Така им помагаме да научат нещо много важно – как да разпознават и изразяват чувствата си. Понякога едно просто изречение като
"Разбирам те" може да направи огромна разлика, защото всяко дете има нужда най-вече от едно – да се почувства чуто и разбрано. 5. Дай време на детето да се успокои. Когато детето избухне, често се опитваме веднага да решим проблема. Задаваме въпроси, обясняваме, настояваме да спре. Но истината е, че когато детето е много разстроено, то трудно може да мисли рационално. Затова понякога най-доброто, което можем да направим, е просто да му дадем малко време да се успокои. Остани близо, говори спокойно и покажи, че си до него, но без да настояваш веднага за обяснение. Когато силните емоции започнат да намаляват, тогава детето вече е много по-готово да слуша и да говори. Това учи децата на нещо много важно, че емоциите могат да се успокоят с време. И помни, целта не е да спрем емоцията веднага, а да помогнем на детето да се справи с нея по здравословен начин. Понякога малко търпение от родителя е най-добрият начин ситуацията да се успокои. От всички тези начини, на мен най-много ми помага четвъртият – да покажа разбиране към емоциите на детето. Когато кажа "разбирам, че си ядосан", често виждам как напрежението започва да намалява. А сега ми е много любопитно и вашето мнение. Майки, кой от тези 5 начина работи най-добре при вас? Напишете номера в коментарите. А ако това видео ви беше полезно, споделете го с друга майка, на която също може да помогне. И не забравяйте, спокойният родител създава спокойно дете.